Румба, не отпред, купаниш, може да скъса лъжи да тръгне върху тебе до Индия отпред. Какво вам да го завъртя? Да завъртя ли малко? А, така, дръж, дръж, така, дръж. Данца като се качи, горе няма страшно. Тук, горе, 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 горе на цикър, жбаска. Една ръка си е паеда. Тръгва, не стрежаме. Няма страшно, няма страшно. Давай, давай, прента гума падна там, лед беше задната. Не, човека не може да се върху. Още имаш да се върху на главна. Бързам, просто го държа прав. Малко ляв дай. Така, не така ще... Начистей. Начистей, добре. Няма да почувствам. Е, више, той е стискал в ролър, бе. Моля, чека. Ще тръгнеш до момента. Няма страшно. Малко 10-90 сега, че? Да, дръхте, да, пак ще плъте, малко дръхте. Шпания, няма кинг. Ляво, вече трябва да тръгва напред, колко да е тегли. Дай, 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 има нещо отстрани удара? Не, бе, не, тя си на гумите са. Чай да отидем на долу, пазеца като мина.